Я да видим сега какво ще стане тук. Засилиме малко, да видим какво ще се получи. Доста е мекичко. Дали ще се втвърди добре. Чакаме. О, я как се подува това нещо. Подува се. Много интересно се подува. Много е меко обаче още. Меко. Ако го захлупя, ще стане, ако го захлупя. Не знам дали капака помага за нещо изобщо. Доста е меко. Изглежда като палачинка, интересно. Капака не мисля, че помага. Нещо ще трябва да ми помогне обаче това да го обърна. И не знам как ще стане. Още малко да се сготви тук. Много е светло и не виждам хубаво. Ето тук още е мокро, може би трябва да се сготви. Тая лампа ми пречи май. Не знам как да го обърна това. Прекалено меко е. Ще пробвам, без да ме гледате. Някакви опити тук за обръщане се правят. Успях. Голи ръце. Като по филмите. Изглежда красиво. Ухае на мисълта е даже. Добре, може и да се получи някакво ядене. Ще видим сега как ще се опече накрая. Все пак, ако взема и да му сложа някакви работи. Така. Много съм непохватна, това е всеизвестно. Чедър, шунка. Малко чушлета. И това ще е за любо първото. Дебеличко да стане, така дебеличко. Ще му сложа и тези двете.
кърпича. Исках да го сгъна. Така. Като сандвич. Исках да е по-топличко. Значи малко може да го захлупим и така. Ще успея ли да го пренеса? Тук. Смутанизъм. Така, сега едно за мен. Идем. Добре. Може малко е тук да занесем. Добре, до тук, добре. Как се надувам? Надува. Тук се опекло повече. Трябва да си знаете котлона как е. Някаква умерена температура. Тук е на 7. 7 е умерена температура. Отново предизвикателство с обръщане. Подозирам, че тук няма да стане. Ама да видим. Успях. Добре. Не мога да метна тигана, защото мисля, че ще струша нещо. Този не е много лек тиган, така че не смея. За мен има така чедър. Аз да не преяждам, ако може. Шушчица. И малко шунка. И другото ще оставим за любо, каквото остане. Една малко по-бедничка ще бъде другата. Колко бързо става като обърна. Много да е вкусно. Много да е вкусно, защото наистина това нещо никога не съм го правила. Сега го в движение го измислям. Наистина просто останаха неща. Нямам време да готвя, не успявам да употребя всичко вкъщи. И така остават неща. Едно яйце останало, това кисело мляко отворено преди някакви дни. И аз не мога да ги оставя нещата да ги се хвърля. И гледам да ги употребя, доколкото е възможно, докато са в срок все пак. Не обичам да изхвърлям храна. Това е. Не, че не изхвърлям, случи ми се да изхвърлям един-два пъти напоследък. И
Хич не съм доволна. Това е за мен е грях. Вадя го този. Така. И сега, което остана? Обаче той има още. Може би ще има за още. Има още за едно, може би. Да, още една. Как се дели? Аз искам да ги обединявам тия работа. Ето са като в кухнята. Спуснах. Искам и така да не се дели много все пак. Да видим после като се хапва консистенцията каква е отвътре. Тук намалих на 5, нещо много загря. Този тиган държи много топлото. Красота. Тая е по-дебела. По-тежка ще, не знам как ще обръщам. Айде, може този път да не се гледа, че се притеснявам. Ето, с това я обърнах. Малко си помогнах, но пак нямаме фал. Всичко е наред. Много красиви стават. Оставам го на 5. Много красиви стават. Слагам каквото е останало тук. Да се изпече от тази страна повече. Къде е тук? Чедъра. Така. Завиваме го. И трябва да го шлопнем някъде тук. Сложа другото отгоре да се топли. Това е топло. И остана, мисля, че остана за още едно. Остане. Съвсем малко вместо
Малко смес ми остава. Тя толкова малко, че... Малко и за кофата трябва. Така. Тази ще стане дебела, дебеланска, ще я печеме повече. Даже ще я сложа на 5 още от сега, за да не се препеча. Тук да си се готви, даже нея ще я закапачиме и така. Да видим какво ще стане така по този начин.